Не, чакай сега. Ще пуснем в интернет клип как се прави състезание. Кажи нещо за състезанието. Състезанието е перфектно. Времето е перфектно, поляната е перфектна, всички сме перфектни. Остава състезателите да дойдат и да стартират. Очаква се голям брой състезатели. Може би едни 500-600 човека, които ще напълнят поляната с палатки и стартовия коридор. Затова 3 дена по-рано сме опънали финала, старт финала, за да може всеки по реда си на идване да го запълва. До вечера сме организирали и едно паста парти, да може да ги нахраним тия хора, които дойдат по-рано. И така. А за десерт сме приготвили боб с нареница. Който е уморен, зарежда и на другия ден пуска пауъра. Турбо двигателя ще работи на 100%. И това е репортажа от днеска. Добре.